в футболните среди за вас се говореше, когато поехте този пост, че не сте футболен човек, но явно съдбата ви определила да станете шампион още първата година. Лично вие очаквахте ли, че това ще се случи? Когато всъщност разбрахте от финансовия собственик, че от този ден Хикс, който аз лично не си спомням, но съм сигурен, че вие знаете кой е, ще отговаряте за футболния клуб Литекс? Значи първо ми е втора година. Първата година взехме купата. Сега втората година станахме шампиони. Началото на годината стартирахме с една цел да се класираме за Лига Европа и да влезем в групите на Лига Европа, когато, както всички знаете, злощастно отпаднахме от Бате Борисов. Наистина след тази загуба и след загубата ни от Пирин в Ловеч, реално никой не е очаквал да станем шампиони. Дори и ние не сме си вярвали в този момент тогава. А иначе за другите отбори, където се хвалят, че нали, разлика 12 точки, това е факт и няма какво го коментираме. Дори, доколкото знам, там във всички класации Литекс е на първо място. Там за най-малко допуснати голови, за най-много вкарани голови. Кой е майстора на отбора от Литекс? Футболист на футболистите от Литекс. И така. Предстои като че ли по-тежкото, с това си и говорихме в началото, освен участието ви в предварителните, двата предварителни кръга за Шампионска лига, дай Боже да влезете и в групите, това е признание не само за клуба, като чието ви представител сте, но и за българския футбол, тъй като трябва да отчетем, че този коефициент е постигнат от други, но той е за целия български футбол. Това няма нищо лошо. Преди едни са го се борили, са постигали. Сега е вашия ред. С масирано строителство се заели. Какви са амбициите на отбора като цяло? Първо да започнем с база, тъй като лицензионната комисия, според мен и представители на УЕФА, това ще погледнат първо. А пък след това за Палянковци и футболно обществено ще погледне отбора, който ще направите и от кого ще бъде воден. Да, значи, първо, дай Боже, очакват на три предварителни кръга за Шампионска лига, понеже ние започваме от втори предварителен кръг. Нали, има втори, трети и четвърти предварителен кръг. Преди около 10 дена дойде представител на УЕФА, който огледа нали, стадиона и съоръжението около него и направи така доста забележки и ние веднага след матч с Берое, още от 10 май започнахме ремонт и реконструкция на стадиона и съоръженията, които са прилежащи към него. Надявам се, тук имаме един 45-дневен срок, в който да се справим нали, с изискванията, които са ни предписани от УЕФА и дай Боже да се класираме нали, за една от двете групи и да играем в Ловеч, каквото е нашето желание. Относно отбора, който ще участва в тази надпревара, според мен имаме, тази година го доказахме, че имаме най-добрия отбор, най-добрия колектив и може би най-добрите футболисти, така че мащабна селекция няма да правим. Евентуално може да се подсилим с 2-3 имена, които са класни. Ще са класни футболисти и се надяваме да повдигнат още повече класата на Литекс, защото нашата цел е да се развиваме в игрово отношение и отбора да върви нагоре. Иначе строителството, както ви казах, започна от 10 май. То се извършва изцяло от български фирми. Ръководител е господин Радослав Димитров, който това ме е приоритета във фирма Литекс, така че изцяло разчитаме на него да прави надзор и изцяло да поеме строителството, което наистина се надяваме да бъде готово до началото на кампанията. Тревното покритие няма да бъде сменено? Не. Тревното покритие няма забележки към неговото ЕФА. Единствено, най-големите им забележки са от инфраструктурата в самото съоръжение. Там журналистически кабини, както знаете, дигаме още един етаж и самата сграда дострояваме отстрани, за да има
по-голямо присъствие на журналисти, което е по изискванията на, нали, на УЕФА, и повече места за VIP гости, както също предполагам сте видяли в интернет проекта. Правим две нови трибуни, които ще започват от зад вратите, които са за около 1500, по 1500 и двете, които са изцяло покрити с козирка. А до година целта е да покрим целия стадион. По отношение на формата на първенството, вие като клуб и вие лично като президент, смятате ли, че един нов формат, говоря с намалена бройка на участниците в елитната ни група и промяна на това, което много се говори тази пролет заради тежките метеорологични условия, обръщане на шампионата от есен пролет на пролет есен, е по-добро и за вас като клуб, и за цяло на български футбол? Не, според мен формата есен пролет е по-добър, защото така почти всички държави в Европа играят на този формат, с изключение на, нали, руските републики и някои от скандинавските. Мисля, че е по-добре, а иначе за формата 16 отбора, ако наистина лицензионната комисия и се спазват всичките изисквания за терени, за финансово състояние, мисля, че доста отбори би трябвало да си отпаднат по естествен път. Литекс може да срещне отбори, които, както ние казваме, са от нашата черга, но пък са доста неудобни. Кой вие лично отбор не искате да ви се пада в тази нова еврокампания, която ви предстои? Ние първо гледаме втория предварителен кръг, в който участваме. Там всички отбори са преодолими, но както всички знаете, вече доста е изравнено в Европа нивото на клубовете, така че не се смятаме за сигурен участник в трети предварителен кръг, така че първо трябва да мине мача във втори предварителен кръг, като в трети кръг, дай Боже, да стигнем до него, там също ще сме поставени, където отборите са горе-долу от нашата черга. Не сме такъв отбор, който да фаним да си избираме, искаме този противник или пък не искаме този противник, така че каквото жребия покаже, нямаме страх от никой. Едно от становищата, че тактиката ще използвате с звездите си е именно да се опитат да помогнат отбора, тъй като знаеме, че трансферният период се отваря до края на август. Имате възможност да видите как върви в евротурнирите отбори и едва тогава, в последния момент, в зависимост от резултатите, да търсите продажба или запазване на Ивелин Попов в случая. Той е най-обсъжданото име. Наистина към края на август тогава пристигат в цяла Европа, стават най-много трансфери, но пак ви казвам, ние не търсим да си продаваме футболистите, ние търсим отбора да придобие по-голямо ниво, да стане почти европейски стил на всичко, не само на игра, но и на управление, на цялостно развитие на клуба, така че на този етап в плановете ни влиза разпродажба на звездите или на младите футболисти. Европа и в целия свят е криза, а специално в България, освен спонсора и собственика на отбора господин Ганчев, аз не виждам някой друг да инвестира в стадиона си. Ние тази реконструкция и модернизация, която правим на нашия стадион, е доста, доста голяма като финансово измерение. Тайна ли са тези пари, които... Не е тайна, но постоянно излизат нови и нови, така че не искаме да обявяваме сума. Накрая, като приключи ремонта, може би ще направим една рекапитулация и ще обявим колко ни е струвало. Но виждате много добре, че в тази криза, този период на криза, единствено господин Ганчев влага пари в ремонти и в реконструкция на стадиона, а не примерно парите, които ги получават и от телевизионни права, и това всички други отбори гледат да се закърпват дупките на бюджета, който им е в клубовете.